Айде на Банско, да караме ски, ма ще карам с чужди жени. Аз не съм ли ти достатъчно, бе? Митьо! Ти знаеш ли пътя към Банско, бе? Знам, бе. Сигурен ли си, Митьо? Да, го вижда са планината. А та планина коя е, бе, Митьо? Рила. Ма то Банско не ли е в Родопите, бе? Митьо, крави! Крави, Митьо, крави! Оригинални. В час сред нощта аз чакам още. Аз чакам на кюшето Тодовар. А теб те нема, чудо големо. И още 15 минути седим си вървам. Тази столична панелка, нямам гледка за Банско. Ще тръгна без венетка, венета май на души, щот измих колата. Не се беше случвало с държа, видено в мандата. Скически мина до главата, искам да се лъцгам, но между бедрата. Жената се стърпи от гюбеци в мехената. Добре, че се измоли днес и ще я изпратя. Аз ще шутим, бе! Аз ти давам пари да зарежеш колата, бе! Карай! Вари го ти, бе! Искам боб сладеница, ма! Сега ще додолясам, да ме че ще напира, че салата си шача в някой места ще забия. Идва една вика, че съм бил известен. Щяла да опиташ чуждо, не искала с местен. Две красиви думи, каза, че помнеш думи. Щял да се получи дори без големи суми. Дошъл бил моя ред да стана бански зет. Казах и след 5 минути ще я чакам обед. Съединеното кое, бе? Съединението е морската рила. Това е много вкусно. Митьо! Митьо! Митьо, люто, бе! Чакай да ти захлея тази монатка, ма! О, кипна всичко, ма! Митьо, бъдо! Ей, ти ли монатка, ти си селянка, ма! Митьо, тия клечки са дефектни, бе! Моите ли са дефектни, държи ги ребят. Как го държиш така, бе? Те виж как хващам го. Митьо, получи са, чакай! Лапекът на комшията, ма! Митьо, това е медуза, бе! Митьо, медузи нямам! А той за какво, бе, Митьо? Той отзет. И дяка се слага, бе! В чашата! Не! Ви градом, а теб те нема. Пали цигаро от цигаро, не ми се спи, а теб те нема. Чудо големо. И още 15 минути седим си вървам. Втори ден жената разходка в гората. Тя няма спирачки, на мен ми се върти главата. В гората мъжете се клатят като лодка, явно в пенове на Майкъл и лунната походка. Бутай, Митьо, бутай! Кой налагаш ти, бе, говедо? Не може да караш, ма, дебелка! Май да видя ти как караш, бе, на! Фани стехите да видя шморец такъв! Айди, качи се! Качи се на ските, Митьо! Аз карам скипи щеки! Митьо! Сега на дискотека искала жената. Все едно, че пак съм страницата в гората. Всяка ме заглежда, всяка ме желае, но жена ми ги гледа лошо и ги лае. Идва една, с гърди като на крава. Викам си, тая крам няма да баба. Мъжа я оставил, защото бил от селски тип, а тя била създадена, за да го прави зли. Каза да я целувам, ама аз се опъвам. Свински грипа плаши, не че нещо се надувам. Каза ми, че е обичала да свири на тромпет. Казах и след 5 минути ще чакам обед. А теб те нема. Пали цигаро от цигаро, не ми се спи, а теб те нема. Чудо големо. И още 15 минути си върви. Да беше лето, да бе оварна. Аз бих те чакал до зори. А ти ще ме простудиш та нощ полярна. И още 15 минути си върви. Не мога да повярвам, това ли е съдбата? До края на живота да съм само с жената. Всичките са яки, ма и да правя сметке. Тебе най-обичам, мила ми венетке. Мене ми се спи, Виж как сте готви двамата така. мене ми се спи. Шуми градом, а теб те нема. Пали цигаро от цигаро, мене ми се спи, а теб те нема. Мам ти деб. И още 15 минути си върви. Чакай, ма!
Как няма 100 пажейки да ги вземат? Митьо! Искам жени! Ще ти нарежа трабанта и ще ти го върна за скрап! Митьо, помниш ли като свали в една дискотека, бе? Да!